Община Дупница и фирмата по снегопочистване Меридиан имат пълна готовност за вече започналия зимен сезон. Извършената проверка на техниката показва, че 14-те машини, с които ще се чисти през този сезон в града и селата, както и републиканската мрежа, попадаща в чертите на града, са изрядни. Налични са и инертните материали. Зимата няма да ни изненада, коментира заместник кмета Крум Милев. Готовност имаме, машините на фирма Меридиан са в пълна готовност, как виждате ги. Фирмата е заредена с инертни материали и със сол. Общината също за централна градска част е заредена с инертни материали. Графиците за дежурства са направени. И тази година в града приоритетен ангажимент на фирмата по снегопочистване остават основните пътни артерии, главните улици, тези около успешния център и двете болници, училищата и детските градини. В селата трябва да бъде осигурен нормален достъп до главните улици, спирките на градския транспорт, както и до гробищните паркове. Обхвата сме го разширили в селата. Нека от селата се разшири малко обхвата на почистване на снега. В община Дупница също е разширен. Вече са включени улица Велико Търново, са социалните на лица, цялото протежение на линия номер 5, новата линия номер 5 и някои от второстепенните улици. Обезопасяване на пътната настилка против хлъзгане с разпръскване на химични вещества ще има по стръмните улици, включително улиците Велико Търново, Цар Симеон Велики, Георги Икономов, Свети Иван Рилски и Патриархи в Тими. Осигурени са химическите материали. Едни от улиците са само с химия, други от улиците са само с сол и второстепенните улици и улиците по селата се опесъчават и осоляват едновременно. Това, което си спомням от миналата година, е, че всъщност действително това и кмета го признае, имаше така проблем по някои от второстепенните улици, които също са част от това, което фирмата трябва да чисти. Такова нещо ще се опусне ли тази година? Ще наблегне ли малко повече на второстепенните? Както всяка година, така и тази година ще наблегнем, но има моменти, в които и фирмата, и общината сме безсилни с оглед на това, че има паркирани автомобили по по-тесните и второстепенни улици на града, за което винаги търсиме съдействие от КАТ, но не винаги могат да намерят собствениците на автомобилите, за да бъдат изместени. Греблата на автомобилите са големи, е опасно да минават и затова некъде по второстепенните улици се получават такива проблеми. По-рано през седмицата имаше и работна среща на кметовете на селата с институциите, на която се уточни начина на работа и организация за зимното почистване. Иначе времето за реакция при подаден сигнал е около 3 минути. Стойността на договора за зимното поддържане за тази година в община Дупница е в размер на 228 000 лева, като на изпълнителя се плаща само за извършена дейност. Почистването на пешеходните зони и центъра на града е ангажимент на служителите на община Дупница. От фирмата по снегопочистване апелираха отново към жителите в града и в селата да не паркират по пътните платна, тъй като това значително затруднява минаването на техниката.